Аз обработвайки това видео, мислейки си, къде бях? Тъй като батко ви реши да прави влога хоризонтално, всички тези неща, които може би сега видяхте, sorry guys. Те си нямам къде се намирам. Всъщност бил съм тук преди 10 години. И 10 години по-късно съм сам с буса и ще следваме малко Румъния. Гайс, купих си дронче, което буквално е колкото ръката ми. Тази биричка не гледайте. Не пия и карам, буквално ще спя тук. Обувката ми долу, че е много чисто в буса. Изчистил съм! Днеска беше много дълъг ден. Кадрите, които може би първоначално видяхте, са от Синая до замъка Пелеш. Повече няма да ходя в замъка Пелеш, когато е хубаво времето, защото имаше адски много хора. С този бус съм обикалял в някакви невъзможни места да мина. Разхождаме се из това селце, което вероятно е курортно селище, защото зимата видях на някои места, че се карат ски. Защото е брутално. Тази гледка постоянно си вървя до нея и си я гледам и на живо е брутално яко. В същото време някои деца, които карат по тази гледка постоянно така до селото. Все още съм в частта на, така да кажем, по-бедната Румъния. И аз пък кой съм аз да кажа коя е Румъния бедна, коя не, но ще видите. Може да има хубави гледки и така нататък, обаче не и къщите. Малко като Италия вайб, не е Италия слаш Румъния. Ако Италия и Румъния имаха дете, ще е такова. Иначе това е Параклис, църквата, за която съм спрял. Ето тук ще пренощувам тази вечер. Да, аз съм в Азуга. Нищо не ми говори това. 100% Азуга е град в Румъния. Или може би село, също на мен много не ми говори. Позиционирах се тук. Това е малко по-след Синая, посока Карпатите, по-напред, по-навътре в Румъния. И се позиционирах малко по-рано, защото малко не изтърпях. Карах адски много, имаше супер много задръствания, имаше супер много хора, коли, велосипедисти, имаше трафик. 20 км преди и след Синая беше задръстване от всякъде. Просто навигацията ни беше някакви километри червена. И се намирам близко до едно църкве в центъра на селото, което се оказа, че не е толкова спокойно, защото има адски много хора. Буквално зад мен има един парк, в който се събират доста хора, пият бири. Днес по-рано реши да пусна дрон и да снимам планината, която буквално зад буса ми, той е зад града и е много яко. И реши да пусна дрон и един човек реши да дойде. Супер гръмпи дядото, дойде и ми се скара, влезе на ми въпреки от началото, с това как аз съм снимал неговата къща и двора му и как това е незаконно. И аз му казах, че много се извинявам, че съм снимал, че съм летял над къщата му, но не съм снимал къщата, планината и малкото центърче тук в селото, защото никой не му трябва да му снимам къщата, която всъщност е с нас съборетина. Но човека си търси правата и е прав. Накрая се залихме с Have a nice day, така че всичко е точно, но това беше адски тъпо да влезеш на контра
с някого, без дори да знаеш какво, що, как. Много съм excited всъщност за утре, защото утре ще мина през най-якия път в Румъния и той се нарича ето така, защото няма как да го произнеса. Само знам, че е много готин, той криволичи около Карпатите, просто нямам търпение. И утре ще е много фън, заредил съм дрона, така че ще има кадри на макс. Отново аз съм с цайсите, защото тия цайси просто са най-доброто нещо, което майка ми е инвестирала и ми подари. Шаут-аут майка ми. Искам да ви кажа, че съм супер изумен от румънското шофиране и от румънците като цяло. Защото ето този тир ме изпревари на непрекъсната линия. Това е много важно да се каже. На непрекъсната линия ме изпревари и кара пред мен. Аз го настигам постоянно. В Румъния ограничението в град, село, както и в България, е едно и също и 50. Те там карат с 70. Те 50 го използват за ако ще спират вече някъде. А не и 70, когато се движат в населени места. Говоря за села и за градове, училища и всякакви такива места. Те карат с 70-80 в града. И явно нямат камери, явно нямат някакви неща. Аз съм супер фази, не идат мале каква гледка, ма до мен fucking shit! Обаче, извън населено място, не като България, е 100. Което е окей, имат пътища за 100 км всъщност. Много странно при тях е, че те ограничения не спазват. Да, явно welcome in Romania. Аз съм много, в смисъл, когато видя румънци в България, виждам, че те спазват законите български. Може би защото са много големи за тях или просто защото в България има закони, в Румъния няма. Дали всъщност ние сме окей с нашите закони и те са окей с тяхните нямане на такива. Явно it's a win-win. Но да. Окей, следващото място, в което се включа, ще е скандал. Майко, ако мога да ви покажа, то не се е виждал тук. Майко, къде съм? Йо! Вижте ли нещо, че тук да се пъти мръсни? Мале, аз се... What? Втори обаче аз съм на някакво брутално място и това трябва да го запиша, няма начин. Няма начин да не го запиша. Fucking beautiful, man. Guys, it's fucking better, man. Брато. Брато. Окей. Вау! Това беше брутално! Мале колко много хора спряха да гледат, да снимат тия мечки. Ма те са буквално на пътя. Аре са малки мечета, ама стил. Много яко. Природата е уникално нещо.
Това е пътя за колелета, това е пътя за коли. Окей. Беше ми леко изморително и напрягащо да се намеря някакво място за спане. И намерих някакво... Окей. В смисъл, това място навсякъде ще го намерим в България. Но просто бях в Сибил, което буквално града е ето там. И повече не. По-добре тук, е там при овцете. И да се паркираме тук. Бушчето. Днеска, слизайки през Трансфагарасъм пътя, замисля яко на фрионов диск, така го нарека, или по-скоро на нещо доста гадно, изгоряло нещо. И бях fucking shit. И на последния завой, хубаво, че беше на последния завой ми отказа спирачката и бях окей, thank you, got it. Така, аз ще се преведа малко в вид, защото съм станал леко казано зле. И така, докато още има светлина, мисля малко се поправя брадата. Изглеждам by the way много изморен. Не съм чак толкова изморен. По-скоро много каране, неща, които просто се случват, които няма как да... които просто не знаеш и трябва да се учиш в движение, буквално. Така, аз... кефя се на място, което намерих. В смисъл, не бих намерил нещо по-хубаво това. Съм близко до царевицата. Памбара, моето ледало, е таблета, който всъщност го взех, за да гледам филми на него, да се свържа с хотспота на телефона, но не работи. И отворихме си едно USB.